На Хакер на 47 от мен е Букса. Здравейте! И днес ще ви покажем якия джъмп в Aircraft. Който... Този гост е дядо Коледа, който са Крези. Здравейте, аз Така е съм Крезме. Крезме от Колнера на сървъра Fiery Ghost. И сега Почваме ще джъмпа. почваме джъмпа. Сега ще ги размажа всичките. Давай. Не ми се пречкай, бе! Не! Тук ще има много рейч и много фейлове. Толкова много фейл. Този клип може да стане към 40 минути. След това е много стринча да си пина. О, мага. Лошо ми е. Забивам само. Аз реших така да не скоча. Реших тук да не скоча. Аз тук спринтвам. Ние направихме евент преди малко и... Дядо Коледа умре пред мене. А ти кога си стигнал там? А, ти не си стигнал. Към толкова кога си стигнал там, бе. Шит! Бъгнах на ледара, човек! Опа, аз бъкнах. Аз бъгнах на това на ледара. Аз също. Левер, бе. Стер. Не стер, бе. Това. Стер. Абе, да, все едно. Настъпите, пак бъгнах. Левер е ръчка. Добре, този път, да, обръх се. Пак бъгнах. Аз не се обърквам. Никога не се обърквам. Това ли е много? Остите ма тази вечер с гъма и утре ще останете доволни. Стейте мата, да. Може малко да го променя на лабиринта. Още по-труден да стане. Да, между другото Не. лабиринта. Ще пускам лабиринта, дано да ви е тъпо, като го минавате. И билката Сядващо. тази вечер ще направи нещо много хубаво. Някой дънчен, предполагам. Си помисля. Да, трябва да влизате в лабиринта там. Ако го мините, наградата е голяма. Да, Крезме, наградата кажи- е да влезете в моя дънжен, Крезме, кажи който е колко само е за... наградата. Крезме, кажи колко е наградата. Наградата ще е от 1000 до 2000. Оу. Това си много пари. Само да кажем, финалната награда на джампа е 500, затова сега всички ръшваме към края. Аз имам безкрай пари, ама просто ми е яко да липам. Не, много яко, защото ръшвам. Брат, пред табелката умрях, може ли да съм толкова слаб? О, стига бе, не мога да скоча на Аз първото. за тази табелка си мечтая, знаеш ли от колко време? Аз съм на втората, брат, вие на кой сте? на Вие първия на чек... първ... О, чекпоинтът. За първи път. Да, ако за първи път. Да, ние между другото направихме един клип, той стана малко фейл. Малко! Защото А имахме гледате така... един час как екс-лария не може да скочи на първото. Да, не може да скочи билката тук и гангстер дока човек 3 дена се опитват на първото. Ние с крезмето го минахме. Вие сте някакви лъкери. Си лъкер. Не, О, Брат, ти утли си как падам на това? О! на точно пред това. Хубаво, че мене никой не ме гледа да ми се смее. Аз те гледам, брат, без да си. Брат, аз ще го играя това на F5, да се видя колко съм про. Да видя Се колко. убия, човек, Не, се пет е много убия. гадно. Не, фет е супер трудно. Аз не мога да скоча тук на жълтото едно. Брат, се бъзики с мене, това е невъзможно. Възможно си е, бе. Знам, минавал съм го. Еми тогава Тогава? бъде възможно. Ма брат, чай се, ти трябва да измериш его. Умирам. Ще съм убил, човек. Стига, бе. И аз ще съм убил. Защото в това само спами. В сървъра само се спами. Билката умря. Ес, мина го! Валор умре. Абе, аз никога не умирам, бе. Всяко ми кажеш... Гангстер док умря. Ес! Направих чекпоинт Ама следващ. билката най-много умре. Добре, вика. О, човек, лагна ми! О, мага. Радваш ли? Лагна ми на скока, човек, на последна, едно от последните му. То на екс-лария трябва нещата на влагни. Мъкни. Не, стига, бе. О, не. О, се бъзики с мене. Тъпя лева. А, така. То се кефиш, бе! О, заради лагане умрях.
Паднах от табелката. Така малко ми лагва. Не, не, спри, не! Стига бе! Трябва да си правя шанс. На минимум. Насосъм! Не знам какво означава. Минимап левел, какво е това бе? Кое бе? Има някаква настройка минимап левел. Ако видите как излъгих ей сега. Лукер. Стига бе, не мога да скоча. О, аз съм до червеното! Как? Всичко е скил, бейби. Скила. Всичко е лък, бейби. Със всяко купче лъквам все повече и повече. Вече съм на черното. Сажда. Сконцентрирама. О, стига бе, аз още бялата на паламина. Аз съм на жълтото. Нали ти го бе, уж ти минаваше най-бързо. Еми, еми, По едно време мене минах кад беше още на първото. стига бе! На последното да видите колко е гадно, майко. Трябва на ръбчетата да Нали ще скачи. гледам клипа, Трябва на ръбчета. Нямаш си представя как ми се прецака дубовето, брат. О, стига бе! Мале, ще съм убил. Давай, няма никой да те съди. Никой. Не, това е невъзможно. Кое е Явно е невъзможно? възможно. Скочих върху леда, скочих върху стеера и това и паднах Не, от него. То джъмп не е много безопасно. Режда на здрав. Не е много безопасен, вика. За вашите сърца. Не, за хора с слаби сърца. Чай да намаля за всеки, че е това минима плео. Абе, ти някакъв чик има, знам аз. Чай, че лагна всичко, но... Господи. Аз следвам, че... Позикахте се с мене, бе. Аре си! Аз умрях, знаете. Два пъти е че мога да го мина. Не. Ако ходим обратно. Да. Разконцентрира, ама. Да. О, аз съм на Ако искате- синьото вече. Ти си някакъв чиатер. Читър. Гледай клипа, ако искаш, бе. Толкова е изи пизи. На зеленото съм вече. Изи, пизи, лемон, скуизи. Аз съм на зеленото вече, сега го минавам. Вече съм на розовото. Аз съм тук с някой Иланка. Да се мъчи да джъмпи мощно като билката, ама нещо. О, не! Кой се опитва да джъмпи мощно като билката? Някакво момиченце тук, Иланче. Да, бе. Чакай, О, фък лагна яко! кой ще иди на жълт? Оле, честно. Чест. Кой се чекпоинта? Билката за Не първи път. игренето. Билката за първи път прави Не. чекпоинт. За втори. Брат, тук бъгна яко. Добре. Умирам. Жулка, ти на жълто ли си, бе? Да. Не! Ама аз все още си стоя на бело. Първия, който мини получава 500. И втория и третия. А четвъртия не получава. Не, принцип, всеки Търпия си получава. ги има. Четвъртия си ги има така. О, аз съм вече съм на лилавото. И да, четвъртия, нека Още едно до последното, сега минавам лилавото и съм най-накрая. Ама за какво ми бъгва така скапа? Момчета, вече съм най-накрая. Ти сега искаш да ти На завиждаме? финалното съм, на финала съм. Той е нещо искам да го завиждаме. О, не умрях на предпоследното бокче! Умрях точно за чекпоинта, А, не моля се чекай, да скачам. Не. Трябва да си стъпнал. Задължително. Да. Защо? Не, това всички сме ли човек, не мога го мина това последното. Майко, как съм го минал, човек? Аз не знам въобще как минах бялото. Не си ти когато минава. Мина ли го е? Да гледаш къде сме тук. Минах го! Кое е джъмпа ли? Да. Ай сега подели печалбата.
О, аз съм на Ма оранжевото. то не ми е дал пари, аз Момчета, аз вече съм съм на го минал. оранжевото. Аз вече съм го минал. Аз от Але, евента аз печелих там. пари. Дарко, аз съм на оранжевото. Аз пак почвам, Е, момчета, о, е. момчета. Момчета, аз пак почвам. Защо си слаб? Защото го минах. Кой И е сега е тъпо. най-отпред, Не ти. Билката как набира бързо. Тя ви ме на последното, ще се трепиш там половин час. Аз да стигна до последното. Утре някой друг път също. Екипа ще е половин час. Ако ви се гледа как билката фейлва жестоко. Ще Има още гледаш. 10 издания на този клип, ама няма да бъдат качени. Да, да. Ой, Кризмето е, че е на жълто. Аз Да, ако отида... на статуто си. Аз съм на червеното! Ще съм ни... На това първото и на последното най-много рейч, ма усещате ли? Маля, червеното колко е лесно, момче. Маля, аз паднах на това и не умрях, на бялото съм. А не, аз съм убил. Аз съм За какво се върнах в това минигейм, за да се базикисна? Кой е най-отпред? Къде да знам? Той да не е хакер. Поръчи. Не, човек, на последното минах на това, на тази тъпотия. Аз съм на черното. Не, чакай да се чекпоинт. Не, пак на това! Аз съм на черното, Георги. Добре бе, аз го минах вече веднъж. То бялото е най-лесно, е. Напротив, бялото е най-трудно. Най-трудно да е. Да. Бялото е най-трудното, след това е синьото. Не е верно. Аз съм на синьото. Синьото, това последното най-трудно, после бялото, после не знам кое. Ама знам, че... Това бялото е за да ги... Оле, аз вече съм на Как жълтото, събрах да момчета. скоча на най-последното, брат. На зеленото. Аз вече съм на жълтото и ще вършна. Аз Ще та стигна, Билка, ще стигна, ще видиш. Ай, пичови, изчакай. Некой, то... На зеленото съм. Фак, паднах на последното. Кени Геймър опитва да слага TNT нещо. Ма в Той огинчето. иска всичко ще опита този човек. Верно. Аз съм на зеленото, момчета. Бе... А кое? На зеленото. Омага. Слаб си. Аз още съм много равен. Аз съм на жълтото, защото рестартнах, брат. Брат, аз се умирам тук едно на зеленото, дете мога го мина. Зеленото е мега лесното, ти отли си. Лесно е, лоши Всичко друго, освен синьото, нали, на баш финалното. И първото са най-лесните. Ай, там жълтото е малко по-гадно за това. Синьото минах с първия път. Оранжевото също е гадно. Не ти говоря за синото, говоря ти за най-последното. Всичките имат своята гадна и миризлива страна. Няколко Дай ни думи. на джумпа. Сега някой ще ми стигне както ечко си. Георги, ти на кое си? Аз съм на жълто. Как ми бъгна добавото, човек? Вече щях да съм на последното, сигурно. Тъпата е мишка бъгва, човек. На мен много яко ми крашва. Нищо не ти крашва, Ангела. Аз съм до кръзвето, човек, кръзве умрях пред тебе, брат. Браво. Ще си оправя мишката, брат. Трябва да си купя нова На мишка. крезното ме е било много приятно, обаче да гледа как ме. Искам да си купя рейзър мишка, човек. Той искам да спечеля от лотарията, ама нещо само под двулетки вземам. Аз съм на червеното. И аз съм на розовата. Той е... О, Билка, доближаваш се към края. На черното. Аз ще си направя малко селфита горе. Много се опитам да кажеш на Аз като гледам финала и ходя напред, брат. Ексуалер. Екс, читър, в кавички. Билка, на кое си, бе? На розовото. На розовото. Да. Сега те стигнах. Аз вече съм на оранжевото, момчета, живота ви свърши. И къде си? На синьото? Да, на синьото си. Видяхте. На тъмно си. Защо, Малко, бе? да. Да се хвана. Защо? Дъркото садва. Аз съм още на жълто. Момчета, трябва ми аспирин. Първи стигнах на жълто и последно останах. Напротив, аз стигнах първи. Не да разваля момента. Разваля момент. Ай, Аз съм на лилавото.
Значи си близо билка до края. Ти ще си втория минал този джъмп, Ще видиме. който не е Още админ. не знам, аз съм на розовото, да не Аз съм давам. на светло-синьото. Аз съм на червеното, да има на О, стена. на светло-синьото много шит. А, не е трудно. А, ти си Само на малко. последното. Крезме, не, моля те. Не още, не опале. Ох, чакай, че ма крашна долу на зеленото и се сплаши. Момчета! Сега е, това е светло-синьото. Нещо. Не ми понася. Опа, нали лавото съм? Пале, не! Това е, то джъмп е перфектен. Аз съм на светло-зеленото, момчета, сега съм на Не, розово. почти съм тук, Крезме. Махни са тука, вика. Те са дойдех и те минах. Те сега съм на розовото, момчета, майко! Момчета! Ей, копрете тук, махайте се. Билката Но- там, на билката му разваля момента. Аре, Много те. Не! Аре всички да се качим горе да изчакаме гангстер Доки и да се направим малко селфата. Няма толкова чакане. Няма толкова. Няма толкова време на тази земя. Аз до тогава ще отида, ще оженя и ще имам Дома деца. Бухнема. Между другото, Ексуара си има гадже и се казва Мария. Ти си имаш гадже. Но не се казва Мария. Казва съм. Гледаме нещо тук ти се опълчи това. Да, ополучил ми се, затова те бегам. Момчета, аз съм до вас, нали знаете? Ожесточена битка. Как си билка? Зле да ти кажа. Шит, паднах. Не! Дали шампиона ще го мине за втори път? Мамка му? Не успя. Този път. Големият въпрос е дали той е шампион. Аз го минавам сега за втори. Не, точно да стигна до чекпоинта, бе. Още на второто. А то синьото е най-накрая. Светло синьото. Да. Това е клей, това е. О, шит, брат, спейса ми не ми работи. О, shit, that space не ми работи. Крезмето го прави много... Го раздава. О, шит, брат, оно, мразя са. И аз така. И на мене спейса ми не работи. Ни, И брат, просто на мене аз- буквално ми... О, ти са базикаш, сяпа добъл спейс направи, човек. Забравих, че в Майнкрафт има такова да цъкаш два пъти, като задържиш. Аз нямам какво да казвам, аз вече за втори път го минавам това нещо. Но, да. Ти го мина. Аз го минах веднъж, сега ще видиш на клипа. Аз го минавам сега на F5. Дарко, ти още ли се държи от Момчета, това? брат, на финалното бокче падна. Бухау! Дарко, стига с този шум, бе. О, мага. Паднах на последното, брат. Тук тримата шампиони се бият, въпреки че аз съм истинския. Да, бе. Да, аз вече Абе, го... аз го минах. Аз съм го минавал. Ти си админ! Аз пък съм юзър. Ти си мембър. Също. Да, members. Нямаш Той права. пък е колонър. Ти пък си колнар, а така. Собак. Билка, аз там минах! Не. Ти падни. Брат си, чай сега ще пробвам да игра с клавиатурата на лаптопа. А лампата? На лаптопа. Лампата. О, много добре се играе тази клавиатура! Много гадно ми не е. Стигнах точно за чекпоинта. Изкочих без да искам. Добре, брат, умрях на
на чекпоинта. Мази се. Аре, говорете малко, бе. Чай, Как? сега много не По-трагедия. Тука накрая ми се чекат на куче. Я, бани, тук всичките от сервера да страдат. Дарко вече е речкото. О, върна ма. Брат, Крезме, айде е така бавно, може ли? И що бе, какво мога набавно? Това е тъпа работа. Така не се играе. Литни малко. Не мога. Брат, как отиваш до там, ти отли си, е? Стигам, мам! Ооо, падна. Взил ми димичката с панда. Аре, бе, Билка, не играеш ли? Брат, не може! О, защо? Ще убия някой. Уилма! Ще убия някой човек, сещаш ли? Брат, аз ще се му убия. Мале. Аз ще ти помогна. Убийте себе си, не убивайте Стив. Йо, да, име 5 лек. Прекалено много умря вече. Ей, това име 5 лек, да тук са каня. Преди да се убиете, кажете ми ника и паролата на канала, Сто. за да мога да качвам клипчета. Няма такива гости. Колко ти е рамта на компа? Колко ми е, какво е? Рамта на компютъра. 8, що? Няма ти даме акаунта. Що? Много ти е рамта, нашата е по-малко. Ако беше лач, ако беше един, много ти е малко ранта. Ако беше един, щях да му го дам с удоволствие. Виж го, бе! Ей, само А не ти си го минеш. си пречка, бе! Чай сега, това как трябва да го мина, гледай. О, това как трябва да съм и човек. Не, брат, това ще пробвам всеки възможен нагъл. Дърпе на оранжево ти. Се радва. Ние тук на последното са мъчени, той аспирин, че дори не иска. Ей, сега Да! Точно те тук съм, къде най-много ми е лесно. Мина ли го, е? Не, умри! Да! На финиша съм! Изчакай на там. На финиша съм! О, е! Ай, сега Не, умрях на предпоследното! Не забравяй, че аз го минавам за втори път Крезме. Крезме не... Не, стига. Не забравяй, че аз го минавам за втори път. Не забравяй, че сега ще го мина и ще стане лошо. Като Аз да- си направя селфи горе. О, фък! Бъгна ми до гоето. Мен ми лагва като на куче в момента. И на мене. Напред, Е, като на- оранжевото умря. Брат, може ли така? Не, човек, стягам се. Брат, пускам тук хака Не сега. мога да мина, не мога да... Такова, не мога да кажа го, не мога да мина преди бил. Не мога да мина след билката. Аз съм... Кой е на бялото още? Какво? Кой е на бялото още? Та, Йоана, Много. майче. Това е експеримент, ето където съм, напред не мога да ида повече. Ето, гостинче, трябва да се вида. Гледай сега какво става. Пено е мафа. О, аз са качки тука. Те ще умреш. Умри, умираш! Минах го! Бич! За втори път. Пак да влизаме ли е Крезме? Еми, влезни, ай. Ама забравяй се направиш селфи. Не им показано. Имам го на клип. Стига, бе, за какво само ми бъгва този скапан? Сървър. Не сървъра. W-то. Викам, че ще да кажеш Ти сървър човек, така. черно! Аз вече минах бялото. Мале, вече съм. издивявам. Нали знаеш, че най-трудните бяха в началото и след това най-накрая. Аз на последното пак ще гневя, човек. Ти искаш да ме садваш? Да. Как? Те по средата са най-лесните.
Всичките са лесни без Виждам го как падна пред мене и умря. бялото... Кой е? Бялото и последното. Бялото и жълтото. И последното. Бялото и последното, само жълтото е лесно. О, да му се не знае. Този капан трябва да си купа нова клавиатура. Клавиатура. Така малко. Момчета, минах и черното, бе. Маля, Дарко, сега ма стигне, ако и той има мини браш, са садна вече. Няма повече играеш паркор мапове. То черното беше много лесно. Виж го, манджето е там се. Е на синято, брат. Та Илана ми пречи. На билката много му се еде, щом говори за манджи. Не, той е така манджо. Момчета, селено! Момчето, това билка, това те настига, бе, брат. Той тук ще зацикли като мене. О, щом на белото зацикля, значи там си няма шанс. Не бе, той, знаеш колко мина бе, човек? Мале. Аз не мога да мина оранжевото. Оранжатата. Мале! Да му се защиваха да скоча и паднах назад. Аз оранжатата не мога мина, човек. О, писна ми, айде, Това е много айде, лесно. друго правим. Не, чай аз сега. един път се опитвам. Чай сега, ай така, Не, аз да изляза да се опитвам. Чай сега, трябва да го минем за още един път финален. Още един път. Няма, не мога, излизам, махам се от тука. То на зрителите им стана тъпо. Как Няма да да им се стане махам? тъпо, аз вече го минавам за трети път, аз вече съм на червеното. Аре, билка, махаме ли се, момчета? Къде ти ми кажеш? Не. Ей, драги Потребители. потребители от YouTube, ако искате Хубаво! да скачате на този джъмп, влезнете в сървъра, долу ще има IP. И трябва да имате сатъри близо до вас. Препоръчително. За да си режете ръцете, когато ви дразнат. Ръцете. О, направо ми трябва резачка, не са тър. Момчета, кажете ми как да изляза от джумпа, защото не мога спра да играя. Аз ще го мина. О, Сега ще ти кажа. Ама спешно е! аз вече съм на аз вече съм на синото. Не ПБ такова, а е така. МГМ. Това трябва да го напишеш, за да излезеш от джъмпа. Дарко, ти на кое си, бе? За последно. И аз съм на него. За трети път ще го мина този джъмп. Мале, знаеш къде ти не си на розовата, ти си на зелено. Да, ма за трети път го минавам, нали знаеш? Ком тук на мене, бе? О, тръгнах си, махам се от тук, не искам. Аз не, няма да се откажа, той като... Ние тук с Дарко малко повече хардкор го караме от вас. Това има тъпни до лабиринта, по-лъса. Да си довърши това дънджана. Да, хора, тук аз и Дарко още се опитваме. Си я слуша. Аз вече съм на лилавото, не! Крезмети, какво правиш? Ако искате да спираме, че... Чакай, трябва да го мина още веднъж. Няма да дам на Дарко. Знаеш, пар да спираме. Айде да И да, спираме. хора, това е всичко от нас. До следващия клип. Който, ако не съм сутря за глава, може да го гледате. Да, довиждане.